Здравейте, потребители на YouTube, това е Minecraft сервера Sweet Bitches. Тук има много ларпове, LARP Event, Jail, Parcel, Shop и Trade. Ето как изглежда евента. Тук е спауна. Ето го евента, той е голям и може да обираш много айтами. Ето го LARP Trade. Там на спокойствие можеш да си разменяш айтами с някой друг човек. Ето как изглежда. Ето тук и ето тук. Има LARP Shop. Оттам може да си... От шопа може да си купуваш айтами. Ай сега. Ето как изглежда LARP Shop. Ето го. И от другата страна продължава. Също така има LARP Parcel. Там може да си правиш къща на спокойствие без никой да ти я грифа. Ето как изглежда. И това е за този сервер. Довиждане.